до един любител на разкоша, за преходността. В главата ти е влязла мисълта, че християнската вяра е направила света по-беден. Това те изпълва с негодувание. Искаш да се върнат времената на езическия разкош, да не дава Бог да се изпълни твоето желание. Защото външният разкош като правило означава вътрешна нищета, а християнската вяра е дошла, за да изпълни човешките души с непреходно богатство, да ги обогати с Бога. Когато човек порасне и съзре, тогава неговите детски желания му се виждат смешни. Така и на християните изглежда смешен езическият разкош. Персийските царе искали да надминат по великолепие целият останал свят. Те покривали стените на своите дворци с злато, сребро и слонова кост. Пиели вода само от една река, Хуаспес, вино от Дамаск, яли хляб само от фригийска пшеница. На трапезата им всеки ден се изреждали ястия от различни области на тяхното царство. Хор от 300 певици и музиканти ослаждал слуха им по време на обяд и преди сън. Те наричали себе си царе на царете и господари на всички народи. Князете на Малайските острови се титулували владетели на ветровете и моретата от изток до запад. Титлата на великия могол била завоевател на вселената, а вилможите му се наричали грамоносни, лъчезарни и тъй нататък. И къде са те сега? Къде е техният разкош? Къде са техните титли? Земя, прах и пепел. Така ще изчезне и твоят разкош. Богатството ти ще премине в чужди ръце. Дните на живота ти ще отлетят бързо. Силите ти ще те напуснат. Тялото ти ще повехне и ще заравняват гроба ти с лопата. И не би ти помогнало никакво богатство, дори ако притежаваш небето и земята, защото небе и земя ще премине. Но има нещо, което ще остане дори и след преминаването на небето и земята. Това са душите на праведните, които в този живот са се обогатявали с истина и доброта. Не дей и ти да бягаш след отминаващите сенки. Дръж се за вечната реалност, за истината и доброто, които са непреходни.